вечер, уважаеми зрители! Вие гледате VIP Brother 2012. Шоуто, което се превърна в Библия за реалити. Днес слагаме началото на страстната седмица на нашите съквартиранти. В събота е големия финал и всички в къщата вече се кръстят, молят се на Бога и се кълнат върху бадемите си с надеждата да не отпаднат точно в подножието на върха. Но под най-голямо напрежение са последните трима директно номинирани – Люси, Къци и Орлин. Съдбата им е във вашите ръце. За да класирате Люси поне на полуфинала в сряда, подкрепете на нейния кратък номер 17-401. Ако смятате, че Къци трябва да получи още един шанс да се докосне до победата, потвърдете го на 17-402. Има фенове Къцката. И ако искате Орлин да стане вип на виповете за 2012, направете така, че това да се случи на номер 17-403. Може и Орлин да остане тази вечер в къщата. Така или иначе, нашите трима клетници издържаха вече 2 месеца на изолация, силни емоции и неочаквани обрати. Тази вечер обаче един от тях ще загуби всичко, за